Във вчерашния епизод на Трейтър с игра на предатели видяхме как подсъзнанието на човек е неговия най-голям саботьор. Владо Николов, който е в ролята на водача на праведните, преди няколко епизода взе много стратегическо решение да оставят предателите до края, за да могат праведните да спечелят. Но защо играта започна от начало, както каза Бачовски в края на епизода? Вамос! В някои хора живее много силно чувство за достоинство, дълг и чест. Владо Николов е един от тях. И когато снощи Коджабашев проведе този разговор с него, той му натисна точно този бутон. И Владо Николов тотално се изгуби. Нека да ви го обясня така. Владо Николов е изключително достоен човек. Това се чете много ясно между редовете. И точно тогава, когато Георги Коджабашев проведе разговора с него, на Владо Николов му светна огромна червена лампа в подсъзнанието, като националния сигнал за тревога за опасност. Подсъзнанието му включи програмата "Достоинството и честта ми са в опасност". Адреналина и кортизола се вдигат рязко, кръвта навлиза в мускулите, крайниците и сърцето, кръвносните съдове се свиват, а префронталният кортекс, който отговаря за логиката, се изключва тотално. И така на кръглата маса Владо сподели, че в главата му е пълна каша. Това е механизма, по който действа нашето подсъзнание, когато сметне, че е в опасност. И затова много често реакциите на тези хора изглеждат абсолютно неадекватни за външния свят и за обкръжението им. Ако темите за съзнание, подсъзнание и как работи твой ум са ти интересни, последва ми да научиш повече.